Отиваме към краят на нашия разговор. Имаме една минута до финалът му. Искам да обърнем внимание на тема, която ще бъде лайт мотив, вероятно тази седмица и не само тази седмица. Разбира се, вече може би се досещате, става въпрос за изказването на президента Радев, който върна темата за референдума отново на дневен ред. Но нека не говорим за референдума, да поговорим за членство на България в еврозоната. Интересно ми е да видя какво мислят икономистите. Вие за или против сте? Наистина са една минута до финала на разговора. Няма нужда да влизаме в еврозоната, поне според мен. За мен в момента получаваме ползите от еврото, без да сме части от еврозоната. Тук може да се влезе в изключително дълъг дебат, но си мисля, че е достатъчно да видим страни, които са запазили своята национална валута. Дания, Чехия, Полша и така нататък. Някои от които са в ERM2 механизма, в който сме и ние на практика. И според мен е добре да се мисли преди да се правят подобни почти необратими ходове и най-малкото да се види историята на всички валутни съюзи до момента, която като цяло не е много трайна и не е много позитивна, за огромно съжаление. Така че по-скоро повече да мислим и по-малко да се бием и да се вкарваме в определения и някакви лагери за обслужване на чужди интереси в риторически план, ако ме разбирате правилно. Разбирам и мисля, че това е един страхотен завършек на нашия разговор. При нас беше Даниел Василев, а вие останете с програмата на Евронюс България.